това ще бъдат изиграни цели 7 контроли тук. Янков надясно. Паняр. Доминик Янков. Ляво към Миси Джан, навърху на атаката. Ще е ток. Се опитвам да... Доминик Янков сега. Ще да разсъждаваме да проследуваме тази опасна нова атака. Лука Сашо от дясно и... към Янков, той за Миси Джан. Дали тук ще стане 2 на 1 за Лудогорец. Върджил Миси Джан, подаване към Жоао Пауло. Тонът, града. Доминик Янков е в близко него. Получава 17-та годишния Янков. Сте начало на московските железничари. Доминик Янков. Друга сам. За Лука Саша. Шпагати само в първично първане. 17-та годишния Янков много добре запази топката това момче. Опитва да се защитават. Родите на Димитър Димитров. Доминик Янков успя да стигне до топката. Може би е време вече да търси подаване за... Дефензивен план. От това недоволстваше и вчера той. Но друго нарушение срещу Яко. После последва такова и срещу Яко. Засага на Бълуте преди секунди. Играта е подновена и се развива в полето на университетия. Доминик Янков. Доминик Янков. Продължава да задържа топката и в крайна сметка е фаулиран. 17. Доминик Янков. 18 години е това момче. За Миси Джан. По-скоро имало неразбирателство между двамата. Това подсказа Кишеро на коначе. Какво е било намерен. Сега Доминик Янков открадна топката. Влиза в своя наказател. Мислят удар и повик на Ковачев сега. След като такъв на Жоао Пауло. Доминик Янков към Кишеров. Пак Янков. Отново за Кишеров.